Зорница и самоиздателство Точица. Ние издаваме книги, които се стремят да правят това, което правите вие, т.е. да общуват с децата свободно, без такава поучителна позиция и като им представят съвременно съдържание, което да е адекватно на света, в който живеем. Потенциално всеки от вас е добре дошъл да ви предложи да направим книга заедно, защото всичко това, което се занимавате, на мен ми е интересно и мисля, че би било много важно и ценно да получи по-голяма трайност от работилница, която се случва в продължение на година, 2, 5 и така нататък. Знаете, че книгата може да остане 20 години да я четат децата на човека, който си е купил и така нататък. Част от темите, с които се занимаваме, са философски закуски, които са гражданско образование, насилие и ненасилие, уважение и неуважение, любов и приятелство, нормално и ненормално, диктатура и демокрация, като събираме децата, наистина запускваме там с едни кифлички плодове и разговаряме на тези неща. Такава география от първа ръка, описание на пътешествие из страната, история пак в нейния най-сетивен и ежедневен вид. Но това, за което наистина мога да определя като някаква червена нишка, която преминава през повече от едно от нещата, с които се занимаваме, е да научим децата да говорят и да се изразяват. Защото ако трябва да потърся общото между вас днес, извън очевидното, че всички вие сте от някои организации, която се занимава с деца, има важни идеи, които прокарват последователно години наред. Всички вие умеете да ги изразите тези идеи, да убедите другите в тях и да ги накарате да ви съдействат. Това е умение, което ни идва от въздуха. И много малко от нас осъзнаваме дори как сме го придобили. Много често това е въпрос на една привилегията да имаш добри родители, например. Нещо, което рядко осъзнавам. Родители, които да имат добра библиотека, да умеят да слушат, да умеят да говорят с детето си. И е нещо, което много трудно се отива от средата. Някой би казал, нали, литература се учи в училище, тя е основен предмет, по който се изпитваме непрекъснато, тя е на матурите, в цедилката за следващия етап на образованието е. Това е част от проблема. Много често обучението по литература всъщност първо умението ни да се изразяваме, до толкова доколкото ни убеждава, че това, което нужно е да спазваме някаква норма, да не слушаме своя глас. Затова се опитваме да направим съвсем различна програма, която в момента е на етап пилотен курс в Столична библиотека по творческо писане, в която децата да разбират стила и начина на изразяване като нещо, което сами дете могат да използват. За целта една приказка, която те сами да съчиняват, се използва за основа на всяко следващо занятие. Първото занятие съчиняват приказката, всяко следващо вадят героите от нея, персонажите и започват да ги доизмислят. Тоест, използваме игрите, които наши познати деца играят за забавление с литературни персонажи, като основа за тези занимания. Да речем, имаме крокодил, детектив, един персонаж е това, депресиран директор на картофена фабрика и така, картоф пълководец, така, и не още каквото си измислят. И трябва учат през това неща, като плосък и триизмерен персонаж, като речева характеристика, без да използваме тези думи. Примерно обясняваме, че така както по дрехите можеш да прецениш някакви неща за героя, така може по начина, по който се изразява, също да разбереш някакви важни неща за характера, защото общуването им е много важно на този етап с другите хора. Те се стараят да разберат повече едни за други и за себе си. Възприемането на персонажите като някакви реално съществуващи личности, каквито те вече са за тях.
след половината курс, им дава друга възможност да помислят за речта като за нещо, с което се борави, с което се изразява индивидуалност. След края на курса методологията ще бъде предоставена за разпространение и за ползване, който където намери за добре. Мисля, че надвиших много време. От заглавията на вкусна география, която взе наградата Кръстна Гердан в миналата година.